Офанзива. Предаването по радио Авангард. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние не го обръщаме. Време е да сложим край на ограбването на България. Време е хората да потърсят правата си. Време е да сложим ред в държавата, а не да оставяме на поробителите, монополите и всякакви други да грабят от нас. Предаването Офанзива по радио Авангард. Офанзива. Предаването по радио Авангард. Това е нашето предаване по радио Авангард. Предаването, в което ще ви информираме за всичко, което е в ущърб на българските граждани, на хората от България. Ще ви информираме за нелоялните, некоректните и незаконните практики на мобилни оператори, на електроразпределителни дружества и на всякакви други, които грабят левчетата на българите. Институциите не се интересуват от тези проблеми или събират под масата пачки и по никакъв начин не показват, че те защитават обществения интерес, интереса на хората, а те защитават де-факто интереса на новите поробители и грабители на българския народ. Това са компаниите като Global, като MTEL, като Viva.com, като Chess, Ion, EVN и разни други такива бандито-мафиотски компании, византийски, финикийски и разни такива представители на новите поробители на Република България. Това са те в 21 век. Държавата не хае за проблемите, държавата не се интересува какво се случва с българските граждани. Държавата е поставена в положение на сексуална и всякаква друга зависимост от такива поробители, които изпиват и последната капчица кръв на българския народ. Тези поробители са особено жестоки, арогантни със своето поведение и по никакъв начин не могат да бъдат стреснати от така наречените институции в България. Институция е нещо като проститутка в България. Това е станало синоним на проституция и вече се употребява така по-често, след като гражданите отиват и се уверяват за енти път, че никоя институция не се интересува от тези проблеми, дигат рамене и казват, че това не е техен проблем, не могат да направят нищо, това са гражданско-правени договори и така нататък и така нататък. Тия лицензии на какво основание са подарени на тези поробители, никой не дава отчет за това нещо. На какво основание държавата подарява лиценз на компании като Viva.com, като Global, като MTEL, другите енергоразпределителни, водоснабдяване там и така нататък. На какво основание им подарява лиценза и им дава възможността да сключват договори неизгодни за българските граждани. Държавата, имам предвид, какъв интерес защитава? Дали обществения или този на монополите, които са в България? Ако защитава на монополите, да се преместят всички институции, които защитават интереса на монополите към самите монополи, да минат като офиси на самите монополи
и хората да знаят, че просто тези институции не вършат никаква работа и да не се занимават, да не се разправят, да ходят излишно, просто да се разкарват и да губят средства, нерви и така нататък. Крайно време е държавата да погледне на този наболял проблем, защото грабят и последните левчета на всеки български гражданин незаконно. Сега ще ви информирам за една незаконна практика на мобилния оператор Global или така наречения Cosmo Mobile. Тази компанийка сключва договори с потребителите, като към самите договори има 5 реда, с които те мислят, че до достатъчна степен това им спомага така при евентуални съдебни и всякакъв род взаимоотношения с своите клиенти да имат предимство. Става въпрос за нелоялните практики, или аз бих го нарекал незаконните практики. Една от тези клаузи предвижда възможност потребителя едностранно да прекрати индивидуалния си договор, безсрочен договор, едва след като месец по-рано е направил писмено предизвестие за това. И това когато е изплатил всички дължими суми, както и месечната абонаментна цена за срока на предизвестието. Той има право да прекрати индивидуалния си договор, без значение дали е срочен или безсрочен, и при съществено или системно нарушение на общите условия от страна на Global. Но отново при същите условия да направи писмено едномесечно предизвестие и да изплати всички дължими към момента суми, заедно с месечната абонаментна такса за периода, в който тече срока за предизвестието. В същото време е дадено право на Global едностранно да прекрати незабавно индивидуалния договор, в случай че потребителят е нарушил съществено или системно общите условия. Тези уговорки водят до значително неравновесие между правата и задълженията на двете страни по договора, тъй като при неспазване на общите условия потребителят трябва да направи едномесечно предизвестие за прекратяване на договора, а мобилният оператор може да направи това незабавно. Значи Global, специално компанийката, така наречена византийска поробителска, правят, ако евентуално потребителя по някаква причина не успее да заплати сметката си за 2 месеца, да кажем, те прекратяват договора едностранно и изискват да бъдат заплатени всички дължими суми до края на самия договор и всички абонаментни такси. Това, разбира се, е в разрез с член 20. В член 20, който е от Закона за задълженията и договорите, пише: при тълкуване на договорите трябва да се търси действителната обща воля на страните. Отделните уговорки трябва да се тълкуват във връзка едни с други и всяка една да се схваща в смисъл, който проистича на целия договор, с оглед целта на договора, обичаите и практиките и добросъвестността. Това означава, че трябва да се търси действителната воля на страните при всеки един от казусите. Отделно от това има един член 20а, който пише, че договорите имат сила на закон за тези, които са ги сключили, и договорите могат да бъдат изменени, прекратени, развалени или отменени само по взаимно съгласие на страните или на основание предвидени в закона. Това означава, че Global нарушава този закон, нарушава закона за задълженията и договорите, член 20а, като вкарва такава нелоялна и незаконна клауза в договора и по този начин прекратява едностранно. Те нямат право по закона за задълженията и договорите да прекратят едностранно договора. Нямат това право по закона, който е действащия. И въз основа на тази
на тази нищожност на клаузата има член 26 от Закона за задълженията и договорите, в който пише, че нищожни са договорите, които противоречат на закона или го заобикалят, както и договорите, които накърняват добрите нрави, включително и договорите върху неоткрити наследства. Нищожни са и договорите, които имат невъзможен предмет, договорите, при които липсва съгласие в предписаната от закона форма, основание, както и предвидените договори. Основанието се предполага до доказване на противното. Това означава, че това основание се предполага до доказване на противното. Този некоректен или аз не знам как да го нарека, просто това е грабител, поробител, по всякакъв начин гледа да грабят народа, и както има един такъв виц, пиян клиент чете сметката си в ресторант: 2 водки, 2 лева и 60 стотинки, салата 1 лев и 30 стотинки, ако мине 2,50, 4 бири 3,60, и пияния вика келнера: какво е това, ако мине? И келнер отговаря: не мина. Това е и практиката на такива компании като Глобо, които грабят левчетата на българския народ. Това означава, че Глобо трябва да доказва, че тази клауза е действителна, но как да докаже, като тя не е действителна? По този същия повод Комисията за защита на потребителите завежда колективен иск срещу Глобо с цел да бъде прекратена и да бъдат преустановени нарушенията. Искат срещу Козмо България Мобайл ЕАД за преустановяване на нарушенията. При прегледа на общите условия на мобилния оператор, експертите откриват и други неравноправни клаузи, които обаче са отстранени след влизането в сила на новите общи условия на мобилния оператор. До иска за премахване на визираните по-горе неотстранени неравноправни клаузи, тук комисията, аз не знам защо ги нарича неравноправни, тъй като те са напълно незаконни в разрез с законите на Република България, се стига след като Комисията за защита на потребителите изпраща писмо до компанията, с което настоява те да бъдат отстранени доброволно или променени така, че те да предвиждат еднакви права и задължения и за двете страни. Както е даден срок за това в писмото, Комисията за защита на потребителите настоява още фирмата да предприеме действия да информира потребителите и контролния орган за направените промени. Междувременно влизат в сила нови общи условия на мобилния оператор. При разглеждането ми от експертите се оказа, че и тези същите неравноправни клаузи, за които комисията е изпратила писмо с настояване да бъдат отстранени и за които фирмата е поела отговорност, че ще премахне, отново присъстват със същия запис, без никаква промяна. С оглед на това да се даде възможност на търговеца да коригира доброволно влезлите нови общи условия, е удължен срока за отстраняване на констатираните неравноправни клаузи. Той е достатъчно дълъг срока, цели 3 месеца. След като е изтекал този срок, е направена поредна проверка, при която се оказа, че същите неравноправни клаузи продължават да присъстват и комисията решава да предяви иск срещу Козмо България Мобайл ЕАД за преустановяване на нарушенията. Обаче не знам тази комисия как защитава правата на потребителите, след като няма възможност да по някакъв начин да санкционира този грабител по закона, който е приет на Комисията за защита на потребителите. Те също не могат да отменят клаузата, която е за едностранно прекратяване на договора и начисляването на неустойките, които са. Единствената възможност да се справите с тези поробители е да заплащате
по 1 лев всяка седмица по сметката на поробителя. Всяка една от всичките тия компании има банкови сметки. Желателно е да изпращате сумите, които са, по банков път и да си вадите извлечения за това изпращане на средства. По този начин вие не отказвате да заплащате това задължение, изплащате го, никой не може да ви задължи в какъв размер и в какъв срок да направите пълното заплащане, тъй като вие изплащате това задължение. Отделно от това, ако междувременно някой от тези поробители предяви някакъв иск срещу вас, вие можете да се позовете на член 20а от Закона за задълженията и договорите, в който изрично пише, то не е доброволно прият от глобо, това е, или която и да е компания, това е закон и всички трябва да го спазват. Там изрично е упоменато, че договорите могат да бъдат изменени, прекратявани, развалени или отменени само по взаимно съгласие на страните, така че те нарушават закона. И въз основа на това, вие можете да искате във връзка с този член да се позовете и на член 26 от Закона за задълженията и договорите и да искате договорът да бъде обявен за нищожен или съответно клаузата за нищожна и да не заплащате съответните неустойки. Това е като информация, която искам да ви информирам. Отделно от всичко това, ако ви изпращат, те обикновено изпращат такива компании за събиране на вземанията и започват един тормоз по телефона, започват да изпращат писма и разни такива. Това са хора, които единствената ни цел е да ви оплашат и да ви вземат парите. А ако Глобо реши или която и да е компания, с която имате вземане, даване и така нататък, реши да предяви някакъв иск срещу вас, вие можете спокойно да се позовете на тези точки от закона. Евентуално, ако всичко е законно и изрядно, вече можете да се изгаврите с тях по този начин, като внасяте по 1 лев. Така, ако съответно и те предявят някакъв иск и сумата, която ще бъде предявена, тя няма да съответства на тази, която е в иска, и вие имате пълно основание само на това основание да бъде отменено всякакъв иск, да не бъде издаден изпълнителен лист за събиране на това задължение. Те се гаврят с хората, време е и хората да се гаврят с тях. Явно институциите не се интересуват от този проблем и явно не са се сетили да вкарат като условие при издаването на лицензи, че те трябва първо да дават договорите през комисия, да кажем, за защита на потребителите, да бъдат одобрявани и така нататък. Нужно е държавата да поеме инициатива и да спре това разграбване на български левчета, защото никой от тази компании, те са чужди компании, които ограбват народа и не остава една стотинка, скрити зад най-различни фирми фантоми, скрити зад сателитки фирми, такива офшорки. Те не заплащат една стотинка на държавата. Ето как се ограбва народа по този начин. Сега предлагам ви да чуете разговор с представителка на компанията, една от компаниите, които граби левчетата от българския народ. Компанията Глобо, разговор с оператор, да чуете как те грабят и не се интересуват от това
Дали клиентът е бил лоялен и как лоялният клиент, след като е заплащал години наред, може да се превърне в нищо и да искат да ви ограбят, просто да им платите едни пари и ако успеят, ще бъдат много щастливи така. И някой там от тия византийци ще си умножава, отроява и така нататък, ще стават доста така пачки. От българския народ, разбира се, всичко е на гърба на народа. Чуйте записа. Моля, изчакайте. С цел по-високо качество на обслужването, разговорът ви ще бъде записан. Връзката с оператор се таксува по 10 стотинки на минута с ДДС. В момента всички сътрудници са заети. Глобо, добро утро, разговаряте с Доменика, с какво да помогна? Добро утро. Когато се върнах, установих, че телефона ми е спрян и сума, която е многократно надхвърля това, което съм очаквал, над 1000 лева. Да. Ме интересува точно за какви услуги е натрупана такава сметка. Сега ще отвориме, сега ще видим фактурата момента. $721 лев и 2 стотинки имате неустойки за предсрочно прекратяване на договора за услуги, които се сборуват с 281 лев и 16 стотинки фактури. Това означава, че Глобо е прекратил едностранно договор. Да, договорите ви са служебно прекратени и са начислени на устойки. Останали са само номерата, по които имате лизинг. В такъв случай, ако съответно заплати тази сума, какво се случва? След като заплатите тази сума, може да се пуснат номерата, които са ви останали двустранно спрени. И съответно тази сума, която е за неустойката, не се възстановява, така ли да разбирам? Не, тя не се възстановява. Това са таксите до края на договорите по деактивираните номера. Значи в такъв случай явно няма да заплатя тази сума и няма да използвам вече услугите на Глобо. Тъй като аз, като лоялен клиент от 2011 година винаги съм заплащал сметките на време. И сега точно, когато ми се налага да пътувам извън чужбина, връщам се и установявам, че договорът ми е прекратен. И трябва да платя над 1000 лева. Просто или трябва някаква нормална неустойка, или просто не знам. Неустойката е таксите до края на договора. Това е според договора, който имам подписан между вас и нас. Да, но закона за задълженията и договорите изрично пише, че двете страни трябва да се съгласили примерно за изменение на договора, за промяна, за прекратяване и така нататък. С какво друго мога да ви съдействам? Както решите, аз ще пусна жалба и в Комисия за защита на потребителите. Глобо е явно такава компания, която не гледа клиентите си, гледа да предлага добри услуги. Предполагам, знаете, че ако не заплащате в определения срок, на вас налага ли се да... следва спиране. На вас налага ли се да пътувате някъде извън чужбина? Това не е предмет на нашия разговор, защото дори и да ми се е налагало, каква връзка има това с вашите задължения? Има връзка, не съм бил в България, не съм имал възможност. Ако не сте бил в България, има други начини за уреждане на задълженията. Не отказ от плащане и то не съм отказал. Това аз съм искал да заплащам, но сега има възможност, която мога и да не заплащам нищо, ако желая, и Глобо да не получи тези средства. Но и ще информирам и медиите за това нещо. Може да направя една кампания.
хората да се информират за общите условия на Глобо. Благодаря ви. Приятна работа. Действията, които смятам аз лично да предприема и Радио Авангард срещу тези поробители е да информира хората. Ще прави предавания, които да информират хората. Отделно от това се ангажираме да започнем кампания срещу византийското нашествие или по-скоро срещу монополите, така да го кажем общо. Да раздаваме брошури точно пред офисите на всички такива монополи, в които брошури да се информират хората за какво става въпрос, какви договори ги задължават да сключват, принуждават ги да сключват и съответно как да им намерят тяхните закононарушения или как да намерят начин да се подиграват и гавретите с тях. По-интересното е, че една от компаниите, която е Glovo, значи те имат едни общи условия, които пишат, че са ги публикували на сайта им. Обаче вкарват, да кажем, такива текстове в договора, който подписвате, то е 5 реда и вкарват възоснова на точка еди коя си и така нататък, потребителят се задължава и потребителя не вижда реално пред него, когато сключва договора, какво означава тази точка 5 или така нататък. Това също е некоректно спрямо потребителите и Комисия за защита на потребителите явно спи и не прави нищо по този въпрос и не им се отнема лиценза. Само на такива основания могат да им се отнемат лиценза, защото те извършват законно нарушение. Ами това е за сега от нас. Ще правим и нови предавания по Радио Авангард. Предаването Офанзива продължава. Вие можете да се свържете с нас, като ни пишете на нашия имейл или като ни пишете на нашата Facebook страница. Очакваме и вашите случаи, които да разгледаме и обсъдим по Радио Авангард или да намериме някакво решение на вашите случаи. Потърсете ни, ние няма да ви откажем помощ и винаги ще се отзоваваме на хората, които имат нужда от помощ и които се борят срещу монополите, които ограбват хората. Останете с програмата на Радио Авангард. Офанзива. Предаването по Радио Авангард. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние не го обръщаме. Време е да сложим край на ограбването на България. Време е хората да потърсят правата си. Време е
да сложим ред в държавата, а не да оставяме на поробителите, монополите и всякакви други да грабят от нас. Предаването Офанзива по Радио Авангард